Здравейте! В днешният урок по акварел ще рисуваме тези прекрасни сини лодки в спокойна вода с много нежни нюанси на синьо-зеленото, рефлекс на небето във водата в много леки, топли нюанси. Моята скица вече е готова, но умишлено този път не качвам скица. Ще кача готовия файл, от който може спокойно да си трасирате, ако ви е трудно да разработите скицата, вашия вариант за работа. Сега ще ви покажа едно кратко уводно упражнение, което е препоръчително да правите в началото на всяка композиция, особено ако не сте много умели с цветовете, което ще ви помогне да създавате по-богати живописни изграждания на вашата рисунка. Започвам с изумрудената. Както виждате, имам разпис пред себе си на цветовете, който точно пасва на кутийката с боите ми, и това е съвсем умишлено, за да мога винаги да се ориентирам кой цвят вземам и как изглежда той на хартия. Значи в момента работя с английска червена и смесвам два контрастни цвята, като тук трябва да се внимава, понеже това е акварел. Един път съотношението на количествата цвят един към друг и втори път на количеството вода, защото водата е основен елемент и много влияе на начина, по който цвета се представя. В момента се опитвам да си разработя цвят за тази сянка, която е в горния ъгъл на водата, имам предвид, и тествам различни комбинации. В момента вземам от синя-зелена с малко сиена натурална. Това отново са два контрастни цвята. В смисъл, сиената е топъл земен цвят, докато синьо-зелената е доста химически интензивен цвят. И се опитвам да постигна по-интензивен, но не толкова химически цвят. Изглежда ми твърде ярко и ще добавя, може би, в сместа малко черно. Приемете като един тест за вас самите. Разработвате сходни цветове, но различни комбинации, съставени от различни комбинации, за да може да изберете възможно най-подходящата, най-красивата цветна комбинация, която ще отговаря максимално на вашите търсения. Следващото нещо, което ще пробвам, е азурита. Чиста синя. Между другото, не е нужно да следвате стъпките ми дословно. Напротив, изключително е добре да правите свои експерименти. Чувствайте се напълно свободни да пробвате комбинации, които на вас ви хрумнат. Като трябва да помните основното правило, че контрастните цветове, топъл и студен, всъщност убиват интензитета на цвета. Изключително грешно е да вземаме готов цвят, освен ако не е сложен, смисъл забъркан от самия производител с няколко пигмента в себе си. Но повечето бои, или поне по традиции, монопигментите, бои, които съдържат само един основен пигмент, са за предпочитане, и вашето умение и разбиране за цвета
може да ви даде сложни вариации. А всъщност това умение и разбиране за цвета се нарича цветознание. И с ето такива упражнения съвсем спокойно може да си изберете цветни комбинации, които на вас ще ви доставят удоволствие. И ще са най-близки като цветоусещане до вас самите. Лично аз, търсейки в момента цвета на горната сянка, пробвам различни варианти между зелени в комбинация с земните или английска червена или сиена натурална, като ги комбинирам и гледам дали резултата ме удовлетворява. Така, аз мисля да се огранича до тези 3 вариации. Умишлено съм си оставила чистите цветчета отстрани, за да знам кой с кой цвят съм смесила. Сега ще се опитам да намеря деликатния, нежния цвят, който леко розовее, червене, веднага след сянката. Ако виждате достатъчно добре, там има един топъл, полупрозрачен, много лек нюанс, който, пак казвам, не е препоръчително да се взема директно чист цвят, а да се смеси и тонира малко, защото когато цвета е суров, в смисъл директно взето от тубата, чист химически пигмент, обикновено казваме, че е суров и няма много живопис. С времето, наблюдавайки чужди картини, работейки върху вашите собствени, ще се научите да го виждате това нещо. Взех топъл цвят и го смесих малко с черното. По правилата на новата модерна живопис почти не работим и не живописваме с черното, но това не винаги е било така. Старите майстори доста често са изграждали сложни цветови хармонии с жълто, червено, черно и синьо, по простата причина, че по това време не е имало богатство от пигменти. Отново пробвам различни варианти. Взех си една от червените, отново леко размих с черно и гледам кое ще ми хареса, кое ще ми създаде приятна цветова комбинация. В момента се опитвам да разработя вариант за долната част на акварела, където цветовете са много по-приглушени, много по-ненаситени и както виждате работя с много вода, малко черно и синьо-зелена. Може да пробвате с различни варианти, с някои от зелените, с някои от лилавите. Оставям изцяло на вашия избор, колкото по-богато направите това упражнение, в смисъл колкото повече цветови вариации пробвате, толкова по-добре за вас самите. Сега ще си разработя варианти за цветовете на лодките. Те са в 2 различни варианта синьо. Ще тествам отново. Както казах и в началото на урока, освен съотношението между единия и другия цвет, трябва да обръщаме внимание и на количеството вода, което дава различен ефект. Мисля, че това ми харесва.
Нашият лист е изсъхнал. Цветовете вече са в крайния си вариант, в смисъл изсъхнали са, което имало да изсветлява и изсветляло. Разглеждам и избирам вариациите, които най-много ми харесват и си ги ограждам. Цветовете, с които ще работя. За топлия отблясък сместа, която съм разработила. И така, в крайна сметка избирам да работя с изумрудена в комбинация с английска червена за водата и малко черно. За лодките все още се колебае между ултрамарин светъл и син. Сега ще видим кое ми изглежда по-ярко и по-вдъхновяващо. Всъщност лодките имат вариации в себе си. Да. Това е моя избор. Отново повтарям, не се чувствайте задължени да работите с цветовете, които аз подбирам. Може да разработите ваша цветна композиция. В смисъл ваша вариация. И така, готови сме да преминем към работа. И така, след като цветовете са избрани, преминаваме към следваща стъпка. Умокрене на листа, както обикновено. Умокреме отпред, умокреме отзад. Внимаваме да няма бабуни, внимаваме да има достатъчно вода, която да поеме в тялото на хартията. И започваме работа. Както казах, аз съм си избрала английската червена и сега ще започна с топлият цвят, който е много нежен, много светъл. Както виждате, забърквам си сравнително гъста консистенция за крайния резултат, който искам. По простата причина, че листът е доста мокър и този цвят ще се разлее, ще олекне и ще стане полупрозрачен, каквато всъщност е крайната ми цел. Продължавам градиентата надолу. Като добавям малко от синьо-зелената, доста разредена, и я смесвам с готовата смес в палитрата, за да се получи плавен, нежен преход. Както виждате, водата, която е на листа ни, ще свърши доста голяма част от мръсната работа, т.е. ще разлее цвета. Не се притеснявайте за лодките, в смисъл техният тон е доста по-тъмен от тези прозрачни цветове. Не е нужно да ги пазите, просто на втори и трети пласт ще ги разработим отгоре и тези тънки нюанси, които в момента правим, те няма да се виждат. Вземам си още от синьо-зелената, заедно с малко черно, както казахме. Надолу цветовете стават една идея по-приглушени с по-слаба наситеност. Ще си добавя малко от синята, заедно с черно, за да направя този плавен преход. Постепенно увеличавам
количеството боя в разтвора, за да получа този по-тъмен тон. Не се старайте да изписвате особено вълни и разни други детайли. Тях ще ги добавим на малко по-късен етап. В момента основният ни фокус е плавната градиента, докато листът ни е мокър. Както видяхте, добавих още черно в сместа и неравномерно нанасям. Сега с голямата четка ще блендирам всичко. Не натискайте много, просто движете леко по повърхността. Ако нещо не ви харесва, може да вдигнете подложката и да разлеете наляво, надясно, докато постигнете приятен градиент. Понякога водата, която е извън листа, навлиза. Внимавайте да не ви се получават такива странични разливания. Оставих водата да свърши своята работа и да направи тези красиви плавни приливки. Листът е все още леко мокър, но не напълно сух. И аз ще използвам това състояние, когато все още има вода и с четка с изкуствен косъм ще вдигна на места боята, за да създам това усещане за леки, меки вълнички. Както виждате, вдигам с четката, но водата веднага взема сухото пространство, което съм освободила. Изкуствената четка не вдига много вода. Затова вземам една мека с естествен косъм, която поема по-голямо количество вода. И така следите, които оставям по листа, всъщност вече ще бъдат по-видими. В момента правя леките текстурки на мънички вълнички. За съжаление, май листът ми все още е твърде мокър и не стават толкова изразителни, колкото бих искала. Но това няма да ми попречи да си разработя нещо като подложка за по-късен втори етап. Ще направя същото, само че в негатив с боя, докато е все още мокро. Ще пусна тук, там неравномерни вълнички. При водата това е интересното, че тя е като едно голямо огледало, което всъщност обаче не е статично. И когато има вятър, вълни, макар и леки, както в случая, тази гладка повърхност се начупва и едната част на вълната отразява в случая светлото небе, а другата половина тъмните нюанси от срещния хълм, трева или каквото има насреща. И това всъщност създава тези светли тъмни пасажи в неравномерен ритъм, като същественото, което трябва да запомните е, че перспективата тук има своите отражения, в смисъл вълните, които са по-близо до вас, са по-едри, по-отчетливи и с отдалечаването в дистанцията вълничките стават все по-малки, по-деликатни.
Сега отново пробвам да вдигна, да разнеса някъде, където ми са се получили точки от вдигането на четката. Забавлявайте се. Експериментирайте докато ви хареса и започне да ви изглежда натуралистично. Вкарвам още малко пигмент, който макар и силно разреден, ще даде една добра тъмнинка. Още един трик с четката ветрило или някоя друга много мека естествена четка. Можете да пригладите леко, ако листа ви е започнал да дърпа, а искате още по-разлят ефект. Само много моля, внимавайте да не предобрем работата. В смисъл, някога твърде многото пипане започва да кара нещата да изглеждат насилени, преработени. А всъщност ние искаме всичко да изглежда много леко, като случило се от само себе си. Трябва да внимаваме да пипаме толкова леко, че всъщност да отнемем вода и пигмент, но без това да нарушава хомогенната, меката структура на пласта боя. Боя, вода в една обща хармония. Меко, леко разлято. И така, продължаваме нататък. Междувременно ще попия малко водата от лодките. Както виждате, листът е още мокър и с домакинска хартия. Ако притисна лекичко, се вдига водата, с нея и пигмента. Не натискайте твърде силно, за да не нараним хартията. Изчиствам само светлите части. Бордовете на лодките са тъмни, така че съвсем спокойно мога да ги оставя. Водата, част от водата е попила вече, изпарила се е. И подсушаването се случва лесно. Всъщност това е основния, как да кажа, опит, който ви е нужен. Да прецените колко количество вода и какво. Сега ще пристъпим към следващата стъпка. Ще разработим малките междинните вълни. Правя си смес от синя и черно. Вече имаме база от цвят отдолу, леко топъл. И ми трябва съвсем лека студена смес. Искам цвета да е лек, затова разреждам с още вода. Ще направим тези малки вълнички в ляво от лодките. Ако водата ви е твърде много, попийте в салфетката, като просто леко топнете четката. Попивателната хартия ще отнеме излишната вода. Вълничките в средния план трябва да са малко по-малки, отколкото
тези, които правихме в предния план. Ако нещата не ви изглеждат достатъчно разляти и меки, ако листа е почнал да засъхва, може да използвате ветрилото малко да помогнете на разливането. Или някаква друга мека синтетична четка. Рисуването на акварел е изключително успокояващо. Но не винаги човек успява да освободи съзнанието си и да потъне в този полумедитативен процес. Някакъв косъм е паднал върху листа ми. Ще трябва по-късно да го отстраня, но сега не искам да пипам. Съвсем малки вълнички тук и там. На места ще поставя малко по-силни тонове, за да не изглеждат твърде равномерни. Може би още малко тук и там. Имайте предвид, че когато изсъхне и водата се изпари, ще има известно просветляване, 1-2 тона. Зависи колко вода и колко пигмент има върху листа. Правя плавен преход с поредични вълнички тук и там. Както и преди казах, не е нужно да следвате стъпките ми дословно, а по-скоро разбирането на процеса, на техниките, ако мога така да се изразя, и да ги адаптирате към вашия работен процес и конкретни нужди. Защото не е известно колко вода ще има във вашия лист, колко ще е наситена сместа ви и така нататък. Аз оставих акварела да изсъхне.
Листа е напълно сух и сега ще разработим горната част, която всъщност е отражение на хълм или на гора, не съм сигурна, но виждаме само отражението е във водата. Малко английска червена, малко черно. Ако помните сместа, която тествахме, и синьо-зелена. Приготвям си по-голямо количество, което ми изглежда със сравнително правилен цвят. Сега ще направя второ умокряне. Вземам сравнително голяма четка и намокрям листа почти до ръба на отражението. Не е нужно да слагаме твърде много вода, а просто колкото да ни помогне да разлеем. Не мокря върху ръба. В смисъл този ръб с вълничките. Там ще работим сухо. Още един косъм. Добавям още малко синьо-зелена и синя, понеже цветът ми изглежда твърде земен. Твърде скучен. И така. Тук просто разработвам една неравномерна градиента с вариации в цвета, с вариации в тона. И сега просто ще завършим неравномерния ръб като отражение под формата на вълнички. Умишлено слагам малко по-тъмен тон, за да не се получава твърде много пигмент, т.е. твърде силен тон в зигзаг вълничките. Искам всичко да изглежда хармонично, натурално. Не забравяйте това, което ви казах за повърхността на водата, че е като огледало. Като подвижно палаво огледало, което променя повърхността си. И заедно с това се начупва и отражението. Също така и за перспективата. Размера на вълните е най-голям на преден план и постепенно намалява през среден и е най-малък в задния. Неравномерните петна, които нанесах, малко по-приглушено, малко по-наситено с повече вода, създават интересни ефекти в общата маса. Не изглежда като равна оцветявка, а сякаш
Виждаме огледалното отражение на храст, на планина на по-заден план. Всичко силно сформатирано, разбира се. И така. Видите ли как се получи усещането за вода? Благодарение на тези малки вълнички и ритъма между светло и тъмно. Върху топлата подложка нещата изглеждат страхотно. Хубаво е да имате четка, малка четка или голяма четка, но с хубав остър връх, т.е. да държи връх, но и да е естествена, понеже задържа повече течност. Всъщност точно тази четка е синтетика, но е на Невская палитра и се държи сравнително добре. Чудесно е за малки детайли. Това, което виждате на масата като четки, са отляво надясно китайска калиграфска четка с естествен косъм. Над нея има най-обикновена синтетика за масло и акрил. Обикновено е използван за вдигане и изтривания. Двата бели варианта на Невская палитра, по-малък и по-голям размер, които са синтетика, и една четка на розмари от серията на господин Мацурев. И разбира се, козята четка, която основно е използвана за омокране на малки формати, и ако работя на по-големи, за специфични ефекти, които тук няма как да ви покажа. Между другото, ако някъде ви се стори, че сте нанесли твърде много пигмент или ръба на формата е твърде остър, не се притесняйте да потупате с пръст, да размажете, да отнемете. Не помня кой, но някой наричаше пръстите френска четка. Забърквам си допълнително смес, като този път ще вкарам и малко древно зелено и неравномерно правя градиента. Горният тръп по-тъмен и надолу просветлява. Ще доразвия още малко вълничките. Добавям още черно в сместа. Искам един тон по-тъмно. И започвам да правя хвърлените сенки на лодките. Като всъщност, може би това е най-тъмната част от цялата композиция. Всъщност това е фокуса ми в композицията, където е най-силният контраст. Бялата, светлата вода и тези почти черни сенки, които всъщност не са черни,
но са най-тъмния, най-силния тон в цялата композиция. Това ще е моя фокусен център. Цветните лодки. Сигурно виждате, че правя неравномерна сянката. Отново, повърхността на водата е като огледало и ако тя е неравна, от вятър се създават вълнички, които начупват отражението. Прехвърлените сенки най-тъмно е в основата на предмета и колкото повече се отдалечава сянката от предмета, толкова повече отразените светлини на околната среда правят по-светла. Запомнете го като основно правило, почти няма изключения, освен в някои необикновени случаи. То няма такива. Забелязахте ли как още не съм нарисувала лодките, но те вече застанаха. Стъпиха във водата. Между другото, забравих да спомена в началото. Използвам сравнително бюджетни акварелни бои Сонет на Невская палитра. Изключително приятни за работа и перфектни за учебна цел. Ако урокът ви е харесал, споделете, тъгнете канала ми. Нека и други хора да имат възможност да се забавляват. Докато ви говоря тези неща, надявам се наблюдавате палитрата периодично. Добавям или тревна зелена, или синя, за да не ми изглежда равномерна и скучна сянката, за да има вариации към един и друг цвят, като същевременно с това съблюдавам и тона. Да е най-тъмно в основата на лодката, близко до обекта. В описанието на клипа снимката на акварел ще бъде качена, за да може да гледате. Запомнете, че където е най-голямото количество вода, там се събира и най-многото пигмент. Говоря при един мокър лист. Или когато умокреме определен участък, водата и пигмента са едно неразривно цяло. И всъщност, където са най-големите количествени натрупвания, съответно там е събран и най-многото пигмент. Почти сме готови с сянката.
Ще изкривя леко ръба. Да има това усещане за вълни. И така, готови сме с снимката. Сега е време да преминем към разработката на самите лодки. Измивам хубаво четките. И ще започна с синия цвят. Кръстен просто синия. Blue. 515. Ще го затъмня леко. И понеже лодките са, как да кажа, продукт на човешката ръка, няма да правя някаква сложна смес, която да изглежда натурално, природно, естествено. Започвам да отцветявам корпусите. Има миниатюрни детайли, като пейки, напречни греди. Ще ги оставя. Правя си малко по-тъмна смес за частта края на лодката, където всъщност имаме хвърлена сянка. Ръбът между дъното на лодката. И борда й. С малката четка ще вдигна, за да създам усещане за ръб, макар и не толкова силно изявен. Преминавам към разработването на вътрешността на втората лодка. Цвета си остава същия, синя с малко черно. Тя е на по-заден план. Тоест мога да си позволя да елиминирам някои от детайлите. Добавям и малко лилав цвят. Виолетова светла. За тази втора лодка. Ще вдигна малко синьото от първата. Не искам да има ритъм светло-тъмно. До тъмната сянка този сравнително тъмен борд сливат се. Като както забелязвате, носа го оставям тъмен, защото той е на фона на светлата вода. Като художници, част от вашата работа е да правите такива микропромени, така че да адаптирате композицията си към по-голяма изразителност. И тези неща се мислят и се правят съвсем съзнателно.
за цветовете, за ритъма светло-тъмно, за ритъма разработено, обобщено, фокусна точка. С практиката окото, мозъка, ръката се тренират да ги виждат тези неща почти веднага. Но са нужни упражнения, системни упражнения. Тоест много рисуване. Всичко, което носи изкуство, кулинарно изкуство, танцово изкуство, бойно изкуство, означава набор от високи умения. А високите умения се получават с много практика. Тази лодка е на преден план, респективно ще оставя пейките. Дъното е по-светло, вдигам го. Твърде мокро няма да стане изразително, но не ми е чак толкова необходимо, по-скоро го маркирам. Задължителната сянка. То не ми е твърде светъл, ще сложи още черно. Хвърлената сянка от носа на лодката. Вътре в самия корпус. И така време е за лодката, което е на най преден план. Тя има и едни допълнителни детайли. Нещо като допълнително укрепяване. Да. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, ако уроците са ви интересни. Също така дойдоха предложения да направя група, в която всеки да споделя резултатите, които е успял да постигне и евентуално да ги коментираме с съвети и препоръки. Сега само да не пропусна, в сместа започвам да добавям и синя азур 513. Та в коментари, ако имате желание за обща група, в която да споделяте резултатите си, моля, напишете го. Сега направих една плавна градиента от тъмното студено с 5.15 към 5.13. Не е драстична промяна, но все пак създава вариации в цвета и съответно интерес. Това са тези укрепващите елементи, за които ви казах. Много се чудих дали да ги правя. Слагам още тъмно под носа на лодката.
се разля повече, отколкото очаквах, но не е голям проблем. И понеже тази лодка е по-напреден план, детайлите ще са по-видими, по-ясно отчетливи, сравнено с другите. Минавам към лодките на задния план. Там ще обобщя нещата повече. Твърде малки, отдалечени. Нали знаете за въздушната перспектива? Колкото по-далеч са нещата от нас, толкова по-студени, ненаситени, със слаб контраст и малко детайли са. Това нещо съвсем съзнателно можем да го използваме насилствено, преувеличено, за да създадем по-интензивно усещане за дълбочина. И съответно аз не се изтарая много на тези отдалечени лодки. Сянката в носа. Има нещо като триъгълна форма в носа на всяка лодка. Не знам точно какви са тези лодки. Но предвид, че там пада по-малко светлина, без значение на къде е завъртяна лодката. Задължително го правя затъмнено. Има още една лодка на задния план. Синьо-зелена. В общата смес. Вземам си малко сиена натурална, заедно с печена умбра. За външните бордове на лодката. Единият е силно осветен, а другият е леко в сянка, т.е. ще бъде интензивно затъмнен. И ако помните, направихме топла светлина. Това, което е отразено в небето, явно снимката е по залез или по изгрев. Но когато слънцето вече се е скрило, т.е. светлината ни е топла. И затова осветения борд е в тези по-топли цветове. Сега си забърквам смеса.
тъмна, черно, синьо, зелено, синьо. За външния борд, който е в сянка. Добавям и малко виолетова тъмна към сместа. Не много интензивно. Ще изглежда доста химически, затова ще убия малко интензитета с някоя топла. Английска червена избрах, за да съм в гамата. Съжалявам, че на видеото не виждате всички тези фини нюанси. В смисъл, едва ли успяхте да видите, че цвета суровее леко. Вземам чиста четка с вода и просто ще прелея. Добавям още пигмент, но оставям неравномерно разпределение, за да има това усещане за обем в лодката. Но тази няма да й се старае чак толкова. На задния план. По-бързо, по-смело. С по-малко детайл. Тръгна да се разлива. Нищо. Един път ходех на мастер-клас на една дама, която споделяше вярването, че ако акварела се разлее, това не е нейн проблем, това е проблем на акварела. Аз не споделям този възглед. При положение, че аз рисувам, би следвало да мога да управлявам материала така, както е нужно. Но разбира се, различни хора, различни трактовки. Да кажем, че моят подход е малко по-класически. Правя външния борд и на следващата лодка. Белите ивици, които оставям, те ще бъдат в топлоземен цвет. Това всъщност са горните, не знам как се наричат. Бих казала бордове, но всъщност наричам бордове външните стени на лодката. И така. Задната лодка в силен ракурс. Забелязвате ли как частите, които изсъхват, просветляват с по един тон? И водата на задния план, и хвърлената сянка. Виждате ли вече вариациите в цветовете? Вземам си малко от лилавата и ще направя тези вертикални укрепващи гредички в най-близката лодка. Колкото по-близо до нас, толкова повече детайл с отдалечаването, богатството и сложността на детайлите замира.
Много интензивно. Не ми харесва. Разливането тук почти изсъхнало, но не съвсем. Може би има някакъв дефект по листа. Сега си избирам топлия цвят за горните бордове на лодката. Мисля да използвам печената умбра. И малко сиена натурална. Ще използвам най-малката четка, най-финния шансов инструмент с тези мини обеми. И така малко приближих камерата, за да може да виждате по-добре какво правят. Цветовете са ясни. Работя с комбинация от сиена натурална и печен амбър. Просто ще отцветя ръбовете, бордовете в топ. Нищо кой знае какво. Между другото, този урок го направих по искане на по ваше искане, в смисъл на хората, приятелите и последователите, които ме гледат. Желанието беше вода. Това е сравнително спокойна вода. Не сравнително, ами направо спокойна вода. И се рисува лесно, няма много детайли. Правя си нова смес с английска червена, малко стоплям. Добавям към старата. Която имам на палитрата. Съжалявам, че не виждате. Цветът е малко по-топъл. Да, всъщност да се върнем към коментирането на водата. Значи това, което може да срещнете най-често в картините, това са спокойна вода с отражения. Следваща стъпка вълни море. И разбира се, бурно море. Може би в някои от следващите уроци ще разгледам следващите две състояния. Като разбира се, чувствайте се свободни да изявите желанията си в коментарите. Ще видим за кое можем да направим видеоурок. Нашия акварел, между другото, е почти готов. Оцветявам
бордовете, пейките. И сме почти приключили. И така, в кратко заключение, днес мога да кажа, че най-важното, което беше за този урок е предварителното тестване на цветовете, което ви съветвам да правите в началото на почти всяка композиция. Гледайте това, което ще рисувате и тествайте различни комбинации, докато намерите най-правилната, най-вярната за вас. Като съвет, не работете с много цветове. Работете с 3-4 цвета в началото, максимум 5-6 с акцентите. Купуването на много готови цветове не е добър вариант. Това, че сте си купили някакво сложно синьо с 3 пигмента вътре, по никакъв начин не ви помага. Но ако правите това упражнение с предварителното тестване и смесване, всъщност вие се ограмотявате и ръката ви става много по-опитна и окото ви. След време няма да има нужда да го правите. Просто докато погледнете обекта и ще знаете какво да смесите и кои са вашите комбинации. Така започнете от стъпка с 3-4 цвята, изградете композиция, обикновено един топъл, един студен и още някакъв за основен. Черното не го броим за цвет. И постепенно увеличавайте до 5-6, но най-издържани така, как да кажа, балансирани са вариациите между 3-4 цвета. И съм убедена, че със времето ще усетите ползите от този тип упражнения. Сега в момента затъмнявам зад втората лодка, обединявам хвърлената сянка заедно с борда, за да може да излезе на преден план ръба. Също така засилвам хвърлената сянка в основата. Обясних ви защо. Дребни такива детайли, където би могло и без тях, но аз имам тенденцията да се зачоплям в не чак до там нужни неща. Няма вода в четката ми и се получава ефекта суха четка. Минава по-високите части на хартията и се получава този грапав ефект, който между другото е страхотен. Ако имате желание да го използвате в определени области на картината за създаване на текстура. Тук не е желан ефект, получава се по случайност. Не съм убедена, че е добра идея да ги правя. Не е толкова увлекателно да си цъкаш. Много е трудно човек да прецени момента, в който трябва да спре. Ако се чуете, тук има още една лодка.
която по някаква причина съм пропуснала. Стана катастрофа, разля се, вдигам. Малко дълъг стана урока. И започна да ми цикцака часовника. Но лодките на задния план не са ми чак толкова важни, така че... Между другото, не обичам такива остри ръбове. Затова с малко вода ще прилея. Също така тази тъмнина, която се получи заради по-голямото количество вода в отражението горе, ще се опитам да вдигна. Ето тук в роля влиза сухата, не сухата, а синтетичната четка с твърдия косъм, които по принцип се използват за масло. Разтривам с чиста вода, ако това не помогне, попивам с салфетката и надявам се забелязвате как се вдига екстра пигмента, допълнителното количество. По принцип, това е, как да кажа, спасителна намеса. Ако успеете от раз да направите нещата бързо и гладко, би било най-добре. Само внимавайте да не притриете картона и да не стане изнасилено. Но ако сте си купили хубав картон, не би трябвало да има проблем. Просто там е било най-мокро с най-много пигменти. Там не е. И така, надявам се, че се забавлявахте. Не забравяйте да се абонирате, пишете да направим ли група, споделете с приятели. И също така коментирайте какви теми биха ви били интересни. Благодаря ви за интереса, за отделеното време. Ще се видим в следващият урок. Забавлявайте се!